Слушай сега, моето момче. Ето така трябва да се говори на жена. Нов модел е тя на пазара. Нова мода в София вкара. Лъскава като от корица. Лудница е. Всички нови екстри предлага. Само по играчи си пада. Забранена за аматьори. Лудница е. Леле, гледай само по парче. Леле, каква резачка е, братле. Новата фурия в града. Най-добрата мацка на века. Леле, гледай само по парче. Леле, то презачка е, братле. Новата фурия в града. Най-добрата мацка на века. Страшна теларка, тонингована топ газарка. Барната като от витрина. Лудница е. За секунди мощно го вдига. На мъжете адреналина. Да я тестваш как ти се иска. Май съм пил твърде много. Ето надле. Ти сериозно ли? Как съм впечатлен? Плащам дойде, дигам две. Плащам твоите. Ила? Идам с 6 плана. Плащам. Плащам вече. Всичко или нищо. Ето, то свърши на окей. Аз съм 6 проблем. Аз плачу ма 2. Съм репетиция. Две петиции. Кой? О, с партито беше направо убийствено. Да, спряко беше. Малко мишта нямаше, ама. За коса ти? Те на другото А, хора. Сега сериозно, последните няколко дена онелят го убих. Най-знай ли съм в това? Да. Го виждам. И ми струва, че нещо ще стане, затова искам да сте много внимателни. Сериозно Се го. притна. Духове не съществуват. Те не съществуват, ама внимавай се пак. То... се знае. О, кога ще претим пак едно такова партия? Тъй, вдигам с 20. Добър ден, драги зрители! Вие сте с националната телевизия на България и какво не очаквам нещо, извънредна новина. Преди
12 часа беше убит, забележите, най-известният диджей в Нови пазар. DJ Double G. Той е бил убит с камък. Разследването продължава. Това бяха всички новини. Довиждане. Казах ти, бе. Трябва да предупредя Славчо. Айде, дигни. Ало, какво става? Ало, човек, чули какво стана, бе? Гано умря, човек. Като ти казвам аз ви казах да внимавате. Човек, много внимание. Да, явно има нещо в тази работа. Днес не трябва да внимавам. Добре. Чао. Ай. О не, Слави, защо че? О не. Трябва тук. Това са абсентът ви. Това е жалък, къс и мизерен живот. Виж. Ще те убия. О, пичко материно! Или видите. Меня зовут Свенски Бот. Махай ти тръгна. О май гот. Работа ми е свършена. Пълна карта. Някъде се парси. Айде, някъде вижда. Имаме... Гънал! Но пак това беше много маката. Нещо го виждаме, да ви кажеш. Ти си го виждам. Крец! Ей, крадло! О боже! Сама ми лъгана! Само така! Значи кой за... Какво се разсмеяш, аз нищо не правя. Чиха го чия. Да. Как ти... Какво? Хлебедик. Майка ти тръгна.